че вече не се сетите, повече да седите, а не се сетите, а не на парачето, апаратчето. Стига ли шалате? Нимо да се седите, мама ще ти седи, пред на парачето, пред на бурянчето. Минути трети. Викито се седи по този снимки, за да види какво е сме стори. Наречено стойно. Просто си накъдето. Право на Фоки. Къде е втората снимка? Тролата, третата и секунда името му. Също ли? Не се сетих де, много ми я сетих де, сякаш и не сетих. Плачета какви са.